Здравейте, скъпи приятели, Виктор Life Secret Channel отново. Благодаря ви, че сте на канала. Сега в това видео ще ви дам един секрет и в следващото ще ви дам един секрет, който касае ударната техника. Ще ви покажа едно мое виждане как да се подобри тази техника и така вие да може да прецените нейната ефективност и да включите в вашия арсенал. Сега, това, което искам да кажа, ударната техника е изключително сложно физическо явление. Описва се с много показатели, с сложни с кинематика, динамика и така нататък. Изисква се да знаете моментна сила, импулсна сила, кинетична енергия, ъглова скорост и така нататък. Няма да се спирам. Това ще отнеме часове, за да може да седне човек теоретично да ви обясни модела. Това, което искам да запомните е, когато биете, запомнете, контакта с дадената мишена, вашето тяло прави, ако е удара с ръка, единствено с вашата предмишница. Това е ударното ви тяло. Сега, има, разбира се, моменти, когато може да се удари чисто с юмрук и да се изхвърля удар, нали, но говорим единствено за вашата предмишница. От това веднага има извод, че ако ви увеличите масите на вашите предмишници, разбира се, удара вашия би се увеличил, тъй като ударната маса нараства. Значи, още веднъж ударната маса, това е вашата ръка. Сега, в съществуващите до момента ММА, боксове и така нататък, основната техника, която се практикува, това е пробиващия удар, т.е. предмишницата се поставя в определен ъгъл и с нея се стреми да се направи като удар с нож, да се пробие от различни ъгли. За целта се включват и раменни маси, въртенета и така нататък. Сега, техниките, разбира се, са добри, ако човек ги е наработи, но те имат и доста недостатъци. Първи от тях изисква доста голямо енергиен разход. Значи за целта вие трябва да разгоните голям момент. Тук трябва да обърна внимание преди това, че движенията, които са мушкащи, те не са бутащи движения. Значи голямата мускулатура, вие не вдигате 100 кг, нямате бутащи движения и така нататък. Тук целта е да се направи едно бързо мушкащо движение с минимален контакт. Така, това отклонение просто исках само да ви го добавя. Сега, когато биете тези проникващи удари, така наречени боксови, при някои даже, когато биете кръгов, се фиксира и предмишницата, фиксира се някакъв ъгъл, да кажем оптимален 40-50 градуса, прави се едно завъртане на раменен пояс и така нататък. Всичко това нещо изисква голяма разход на енергия. Вие генерирате голям момент, включвате много мускулни групи, голяма маса върви. Така, втори момент, това е телеграфирането. Значи, затова телеграфирането в уличен бой е изключително важно. Вие трябва да така нанасяте удар, че без да включвате никакви допълнителни движения. Въртене на рамене, въртене на торс и така нататък. Така, третото нещо, запомнете, когато биете тези проникващи удари, вие нямате ръкавици. Боксерите, ръката му е направена бетонна, тя е фиксирана, цялата китка, всичко е фиксирано. Когато биете тези проникващи удари и вкарвате цялата си маса на една малка ставичка, на една малка китка, особено ако си умрук удара, риска да направите травма е много висок. Ако вие не попаднете по точния ъгъл, ако вие срещнете някаква препятствие, пино челото на противник и така нататък, китката при всички положения може да бъде силно травмирана, което на практика може да ви извади от строя за доста голям период. Сега всичкото това нещо, разбира се, аз не я отричам тази техника, тя има своето място, но ще ви дам в следващото видео техника, която смятам, че има също рационални моменти, която да сравните и евентуално да използвате в арсенала. Благодаря за гледането, гледайте следващия клип.